Чували ли сте, че времето е пари? Най-вероятно сте чували тази максима. Също така, вероятно, в различни ситуации сте я използвали. Но какво означава, че времето е пари? Времето има някаква цена. Колко струва един час от вашето време? 5 лева ли е? Или е 10 лева? Или може би 20 лева? Да приемем, че в момента работите някаква работа, където заплатата е 1500 лева. Тук ще напиша сегашна заплата. Сегашна заплата. И съответно, от време на време отваряте сайтовете за обяви за работа с идеята да си намерите по-добре платена работа или пък разпитвате познати, няма значение. Намирате някаква оферта за 2000 лева. Тук ще напиша нова заплата. И какво правят, ако не всички, то почти всички? Гледат да сменят тази работа за 1500 лева месечна заплата с по-високата заплата, което изглежда съвсем логично. Тук ще напиша брутна заплата, защото по принцип в обявите се публикува брутната заплата, а не нетната. Само че вас брутната заплата не би трябвало да ви вълнува, защото тази сума нищо не означава. За вас би трябвало да има значение нетната заплата. Тоест, заплатата, която реално стига до вашата сметка. Колко е нетната заплата, ако брутната заплата ви е 1500 лева? И същия въпрос, ако заплатата ви е 2000 лева. Малко от вас са счетоводители, така че може да го проверите в Google. Пишете калкулатор заплата. Между другото, това може да го направите с абсолютно всяка държава. Разбира се, трябва да намерите сайтовете на съответната държава. И тук има различни калкулатори. Аз ще взема за този, но който от тези да вземете, няма да сбъркате, дори да не сте го отварял никога. Отварям този сайт, пиша брутна заплата 1500, ето то даже си пише брутна заплата, изчисли. Без да ги четете тези детайли, данъка, пак за работодателя колко са разходите, гледате сумата за получаване, известна като нетна заплата. 1164 лева. 1164 лева. Същото го правите и за тази новата оферта, която сте намерили, където месечната заплата е 2000 лева. В случая сумата за получаване или нетната заплата е 1552 лева. Така. Много е важно от нетната заплата да извадите разходите за транспорт до работа. Работното ви място може да е в къщи, да работите онлайн, от разстояние, може да е на някакво пешеходно разстояние, но може и да е по-далечко, където са ви нужни някакви пари да си платите картата за автобуса, за метрото или пък ако ходите с личния автомобил, да платите разходите, за да се движи този автомобил до работа и така нататък. Да предположим, че работата, на която ходим в момента, е на пешеходно разстояние, във вашия квартал се намира и там разходите съответно са 0 лева. Но тази работа за 2000 лева е на отдалечено място от вас, налага се да ползвате някакъв транспорт, примерно карта за градския транспорт и
В този случай, вие си знаете колко струва, но аз слагам примерно, че ще струва 5 лева. Нали, това е на ден. Обаче, работните дни при тази заплата са примерно 6 дена в седмицата. 4 седмици в месеца долу-горе, по 6 дена са 24 дена. Така. Тези сметки ги правя на така наречената Excelска таблица, но вие ако нямате необходимите умения за това, можете спокойно да го направите на бял лист с калкулатор и с химикал. Няма разлика. Така, 24 работни дена в месеца, нали, с съботите, по 5 лева за транспорт, прави 120 лева. Така. И тук ще напиша остатък от заплатата. Тоест, тази сума, която реално ще може да я харчите. Така. Как се смята остатък от заплатата? Елементарно. 1164 минус 0 лева. Разбира се, като извадите 0, числото си остава същото. Тук вадите от тази сума сумата за транспорт и това е сумата, която ще ви остане. Но това не е всичко. Следващата стойност, която трябва да пресметнем е колко часа ще загубите, колко часа ще изразходите, за да вземете тази заплата. И тук ще напиша часове за работа. Независимо дали сте на смени, дали сте по някакъв график, който всяка седмица е един и същ, трябва да си сметнете броя часове. На сегашната ми работа, да речем, аз работя 5 дена в седмицата, нали, най-стандартния вариант, 20 дена по, няма да го сметна така, 20 дена по 8 часа са 160 часа. Тук обаче работата е 6 дена в седмицата. Тоест 24 работни дена по 8 часа прави 192 часа. Така. За да започнете работа, вие трябва да отделите време да стигнете до работното място и съответно в края на работния ден да се приберете до дома, примерно. Часове за транспорт. Тоест, както има разходи за транспорт като парична сума, така има и време, което трябва да отделите за транспорт. Да речем, че на сегашната работа транспорта ми е 15 минути до работа. Тоест в двете посоки ще е 30 дена, 30 минути исках да кажа, 20 работни дена по 30 минути са 10 часа. Така. Тук обаче работното място е доста отдалечено до дома и там примерно ми трябват час и половина в посока или в двете посоки са 3 часа. При 24 работни дена по 3 часа, това са 72 часа. Така. Сега вече, като ги имаме тези данни, можем да пристъпим към пресмятане на цената на нашето време. Всъщност това е най-важната стойност, според която можем да сравним дали тази заплата,
тази работа с месечна заплата от 2000 лева е по-добре платена от сегашната ни работа за 1500 лева. Така. Тук пишем цена на час. Колкото повече пари получавате за 1 час работа, толкова по-добре е платена тя. И какво правим? От сумата, която ни остава за харчене, 1164, т.е. тук пропуснах, извинявам се. Тук ще напиша общо часове. Така. И часовете са равни на часовете за работа плюс часовете за транспорт. Тоест, за да получите тази заплата от 1500 лева, вие трябва да продадете 170 часа от вашето време за месец. Тук събираме 192 часа за работа с часовете необходими за транспорт до работа и обратно. И виждате, че тук трябва да продадем 264 часа от нашето време. И сега дойде момента да сметнем цената на час колко е. Дори заплащането да е на час, което в България не е популярно, пак трябва да направите същите сметки. Така, колко е цената на 1 час? Трябва да разделим остатъка от заплатата на броя часове. В случая 1 час го продаваме за 6 лева и 85 стотинки. По същия начин остатъка от заплатата го разделяме на броя часове, които продаваме реално погледнато. И тук виждате, че се получи 5 лева и 42 стотинки. Тоест, оказва се, че тази новата работа с видимо по-добра, по-висока работна заплата, реално е по-ниско платена. И това според мен е доста важно, когато избирате да си смените работата, когато избирате между повече от една оферта за работа, да си направите тези сравнително прости сметки, за да може да сравните тези две числа. Защото ако сравнявате това с това, няма да сте сигурни дали сте избрали правилната работа. Също часовете за работа трябва да си ги пресметнете. Ами, това беше видеото, поне за днес. Надявам се да ви е било полезно. Ще се опитвам да правя други подобни видеа, които да имат някакво практическо приложение.